Здравейте, приятели! Аз съм Марти и днес ще ви покажа новата ми игра Fantasy Forest Story. Така, че се разказва за едни магически същества, които ти трябва да храниш и те да стават все по-големи, след това да ги ожениш и да станат мънички яйчеца и от тях отново да станат мънички същества. Така, първо да ви покажа кои герои имам. Цялото ми сълце. Не е много голямо, но все пак е хубаво. Така, сега тук се събират парите, натиска се върху къщичката на всяко животинче. И така, сега, това са животните, които са Талия и Опал. Талия е огнено конче, Опал е голям пеперуда. Зуко и Катара. Катара е голяма и то голяма пеперуда. На 4 месеца, на 4 години. Зуко е мечка, като всъщност панда, но е зелена. Соко, нещо като маймуна, но е зелена. Зериана, това е птица, но е много шарена. Ето на Соко и Янг, те са нещо като носорози. Ето Сапфир ми е любимото животно. Той е голям вълк, който е светещ. Така, сега. Нека да се бием. Аз съм до 25 ниво на второ. Ще избера Сапфир за тази победа. Също 10 ниво. Сега ще види. Оха, колко взех. Уха, той ми взе повече. Абе, аз съм с 5 години по-голям от него. Дали пак ще ме убие някой? Аз губя. Не знам защо. Трябва да направя Сапфир от 16-то небо. И така, ето ги островите, в които има още вълшебни същества. Ето, и така, това е принцеса Лея, това е със значките, откъдето печелиш златни кристали. Ето. Целта ми беше просто да ви покажа играта. Не е голямо обяснение, но все пак е нещо. Чао!